Живеех в Русе. Живота ми беше изпълнен с стрес и нерви. Графици, пътувания, таргети. И така до 2014 година. Реших да променя живота си и слязох от влака. По това време обявиха конкурс за кметски наместник на село Пепелина. Явих се на конкурса и дойдох да живея на село. Опитах се да загърбя суетата, завистта и стремежа към материалното. Реших да разказвам на хората, че животът на село е по-красив, храната по-вкусна, а удоволствието от свършената работа е по-голямо. Аз харесвам смисълът на думата българщина. Това е стремеж към старите български ценности. Затова аз се опитвам да изградя мост между миналото и настоящото, така че в бъдещето България да я има. Много вълнуваща история. Наистина, Георги Корчев е в нашето студио. Благодаря ви за великолепния подарък, който ми донесахте от Пепелина. Нали така? Точно така. Като ви се обадите по телефона и вие казахте, чакайте, не чувам, защото какво? Ами, бях на пчелина и трябваше да се сваля булото, тъй като малко трудно се говори през него по телефона. Преди 7 години вие говорите за бърнаут. Ние сега говорим много за бърнаут. Намерихте ли щастието, когато загърбихте голямата заплата, големия град? Да, намерих щастието, тъй като самото място е великолепно. Освен това, причината аз да заменя това забързано ежедневие, беше, че си дадох сметка, че ако живея колкото баща ми, половината ми живот е минал. И зад гърба си нямам останало нищо, което да съм направил с ръцете си. Затова прецених, че най-важното нещо това са децата и семейството и че е по-важно да прекарвам повече време с тях. И да доживеете до по-дълбоки старини. Дай Боже. Дай Боже. А какви бяха мотивацията ви, приоритетите, за да се включите във фермата? Според мен, всеки един участник, който се включва в подобен формат или кандидатства за подобен формат, в неговото съзнание има микс от няколко приоритета, които той гони. Единият най-тривиалният, това е наградата или парите от вероятното спечелване. Следващото нещо, според мен, е личната популярност, която всеки един придобива, влизайки в подобен формат. Друго важно нещо, поне за мен, това са каузите и темите, които бих повдигнал докато съм там, които биха могли да бъдат чути от повече хора. Каква беше вашата кауза и вашата тема? Моята кауза беше да бъде обърнато внимание повече на селото и на някои ценности, които още от едно време са били там. Не случайно фермата се развива в селска среда. Какви са тези като възпитание, като обичаи, на които сме обърнали гръб? Едно време в селата, когато имаш повече хора, това може би все още е така и по по-големите и по-живи села, когато вървиш по улицата и срещнеш по-възрастен човек, трябваше да го поздравиш. Същото важеше и в блока, в който живееш, ако си в града. И просто възпитанието беше такова, че ти трябва да дадеш уважението си на по-възрастните хора или на хората с някаква отговорна работа, без да очакваш нищо срещу тях. Да. Това е малко като продължение на нашия разговор от сутринта с Белослава за възпитанието. Пак си говорим за възпитанието. Как минава един ваш ден? Не, преди това, всъщност, продължение също и на вашата борба във фермата, защото казахте, младите в момента знаят всичко и могат всичко и не искат някой да им каже, направи го така, защото аз съм пътило и старило. Така е. Но това е, според мен, до голяма степен нормално, тъй като младите хора имат достъп, много по-лесен достъп до всякаква информация и по някой път си мислят, че видеалното по телевизията или в видеоклипове ще бъде достатъчно да могат. Ама ако бяха послушали вашия съвет за покриви, вие колко покриви имате в момента? Ами аз помагам на приятел, който се занимава с това и за последните 2 години имам горе-долу половин декар покриви, на които съм работил и навеси. Което си е сериозна статистика. Площ. Да. А как минават дните ви? Защото аз съм много впечатлена от това. Как минават дните на един кметски наместник? Пепелина, както много пъти беше казано, е най-малкото село в Русенска област. Но в всички останали такива малки села, ежедневието на кметския наместник е горе-долу еднакво, защото той отговаря за всичко. Той е и администратор, той издава документи, но същото време се грижи и за хората в селото, на всеки му според нуждите. Бие камбаната. За съжаление, урежда погребения, свързва се с попа, когато е необходимо той да дойде. И всякакви такива неща, включително и пазаруване, тъй като в Пепелина нямаме нито магазин, нито
кръчма. Да се върнем към фермата. Самия Иван каза, съжалявам, че напускаш, защото те виждах като един от потенциалните финалисти. Да, така е. Аз няколко пъти даже повторих, че ще бъда следващия победител във фермата. И това не е никак нескромно, тъй като аз познавам собствените си възможности. За съжаление, така се стекоха обстоятелствата, че не бях в най-добрата си форма на дуела. И благодаря на Чочо, че накрая го спомена това. Аз не исках да го отшивам по никакъв начин. Че имате температура, от скромност няма да разкажете. Наистина, Чавдар чест му прави, че той каза чест му прави на Георги, че се явява тук. Той не се чувства добре, той има температура. Може би, ако се чувствахте по-добре, резултата на дуела ще бъде друг. Не е случайно, че избрах точно Чочо за свой опонент на дуела, тъй като наистина смятам, че неговата ценностна система, неговото възпитание, неговите възгледи, не само неговата възраст, са много близки до мен. Дано много зрители са чули апела за добро възпитание по младите, за каузите, в които вярвате. И да това се надяваме. Да казваме добър ден и когато някой по-възрастен говори, да слушаме и, както Белослава каза, да не крещим. Много ви благодаря за меда. Бъдете здрав и ще се радвам в другото издание на фермата отново да сте част от участниците. Вие наистина имахте забележително представяне, но понеже ние сега се приближаваме към минутите за готвене в нашото студио, защото приближава и обедното време,